Какво има, моя малка Дафни? Знам, време е за млякото. Чудо! Моето бебче Дафни порасна и се превърна в момиченце. Аз съм голямо момиче. О, да, така е. Моята Дафни каза първите си думички. Гладна съм, ще ми дадеш ли закуската? И пее. Я кажи, Калинке, мила. Малката Дафни, единствената кукла, която наистина расте.